Виждаш ли, не пада. Това беше много. Здравейте! Ние сме Just Friends! И това вече ще е малко по-различно, защото няма правим нещо, кое знае колко интересно. Аз ще ви разкажем как спечелихме 1000 лева. Добре да започнем, не забравяйте да се абонирате, да ударите на лайк и да ни последите в социалната мрежа долу в описанието. Да, нека да започваме. Както знаете, или повечето от вас знаят, преди около 5 месеца качихме видео, което участваше в хаштаг Kubeti Challenges. Това видео може да видите ето тук. Да, тук се пада. Тук или там някъде. Пада. Което трябваше да е свързано с Kubeti. И им пратиха имейл, че сме спечелили началото на септември. И в това видео тук, от последния влог от моята почивка в Гърция, ви съобщих за победата. Не знам колко от вас са гледали. Не иска бързо да ходя на пене, а иска ми донеси баница от Плевен. Много я обичам. Ако сте от Плевен, защото е в Плевен, шатърта са най-хубавите банички. Не, защото обичам банички. Изпратих им отговор на имейла след около 5 дена. Чак тогава го бях видял, тъй като не си гледах много имейла на почивката. Буквално чаках отговор от около месец и половина и така не се появи. И накрая решихме да им звъннем, за може да вземем наградата, нали, да ни я изпратят. И те ни казаха, нали, добре, ще изпратим до една седмица. Минаха 2 седмици, нищо не ни дойде. Пак им звъннахме, пак казаха същото. Буквално искам си мислиш, че се наизлагали, аз се вярвах, нали, че ще се появи тази награда най-накрая. И след още една седмица имахме късмет, защото дигна някой друг човек и днес на ни я изпрати. И да, и тя дойде. Може да видите снимка на ваучера ето тук. И след това отидохме на състезание в София и само там имаше фотосинтез. Избирахме около 2 часа и половина, 3 какво да вземем. Аз сметка един много мил човек ни каза какво да вземем. Имаше рожден ден. Това всъщност ще го кажем в влога, който ще видите утре. И бързахме да снимем това видео, за да дойде преди видеото утре, за да може да разберете как реално печелим тази камера, тъй като в него не обясняваме и ще ви е много странно. Нямаше кой знае колко конкуренция между другото. Благодарим на едно момиче, което ни случи снимата камера, която е малко по-хубава от нашата. И сега реално в момента снимаме с другата камера. Другата е ето тази. Старата ни камера е Sony A5100 и аз буквално много си обичах и не иска да се разделям с нея. Той се беше много привързва към тази камера. Ама не само, в все още някои случаи тази камера ми допада повече от тази. Като иска стън ще ви обясня, тъй като тя е много бърза в момента. Имаме микрофон. В момента сме с микрофон. Работи ли въобще този микрофон? Много записва. И човека беше толкова мил, че дори направи отстъпка, той излезе около 1020. Не знам, искам просто... 1008 допътихме там 3-4 лева. Не просто да вземи парите от нас, ами да, искаш и, както да кажем, да си развим канала и знай какво ни трябва реално. Искаме да взема осветление, се оказа много скъпо. Скоро ще се ползваме само лампа. Между другото, да вземем друга лампа. Да трябва друга лампа. Най-накрая това, което правим, което аз правя, нали, като се мъча по цял ден, това натъртвам, за да му знае Искра. И да почне тя много работа. Само искам да кажа, че имам нов лаптоп също на същото отгоре и много се радвам. Аз така си говоря. И ще давам на Искра, може би за 2 седмици да готвя едно видео. Така за начало ще караме. Много ти обичам. Това е всеки път с нас. Аз искам си косата, вие не сте ми виждали с къса коса. Коледа съвсем скоро наближава и след влога, който ще видите утре, идват още 2 коледни видеа. Едното трябва да го снимаме, другото вече е снимано. Както и ще има коледни влогове, които ще видите може би след нова година, тъй като няма да качим влоговете от днес за утре, тъй като има и други видеа за качване. Така е. Не знам, просто най-накрая доказахме, че това, което правим, има смисъл. Например, майката на Искра си мислеше, че просто не правим нищо и с вас някакви глупости. Не, сега не мисля същото, де. Ама сега е малко по-тенденция. Да, просто като знае, че спечелихме 1000 лева. Някъде... Не взимат по-насериозно вече. И това доказва, че просто канала ни не е тая шега, като виж ги тея, тримата имат канал. Поредните идиоти, деца правят интересни в YouTube. Ами не, просто ние го правим това нещо с желание, поне аз. С любов. Аз понякога не. Не съм в настроение. Иска не в настроение. Понякога. Това не е важно. Ооо, че си рожден ден между другото. Ще е 19. Не става на 15. Виждате това на 20 декември, така че честито жен ден на Искра. Та хора, Искра вече трябва да вари. Айде, Искра, чао. Внимавай, бе! Ти ме бутна! Между другото, Искра дори не осъзнае, че подаръка ѝ е в тази стая. Да, така хора, първо ще започнем с спецификациите на ето тази камера. Не мога да правя ревюта, но просто ще се опитам да направя някакво по-различно ревю. Та, нека да започваме. Приеми... Нимка. И значи, малко зад кадър. Да видим сега какво трябва да кажа. Първо започваме с нейната кутия. Ето така изглежда кутията. Знаете, вътре има най-нормалните работи, зарядно, книжки и... Че май беше това. Тази камера има 5-осов Dual Image Stabilizer, което означава, че има уникална стабилизация. Нещо, което тази камера няма. Винаги трябваше да стабилизирам с изкуствена стабилизация кадрите от тази камера и ставаха просто ужасни. Постоянно се разкъсваха кадрите, така ли се казваше. И ако сте гледали влоговете, питава се забелязали това странно чувство. Един път имаше някакъв коментар, това някакъв ефект, и аз съм някакъв... Да.
Да бе, ефектът. Тази камера просто дори във влога утре Искър казва и аз казвам на много пъти, че наистина има уникална стабилизация и няма нужда просто вече стабилизирам кадрите, ще стане много по-добре. Ако самия ми компютър бъгваше от тази стабилизация, всички компютъри бъгват от тази стабилизация и сега ще е много по-лесно. Цената на камерата беше 820 лева, като тази я взехме за 745. Тази има много хубав режим за портрет, има много хубав детайл, има много хубав фокус има тази камера, която сега снима в момента. Отначало мислехме да си вземем просто обектив, светлина и микрофон. Накрая взехме с микрофон и с нова камера, което много е странно. Защото съзнахме, че просто светлината е много скъпа. И човека каза, че е просто по-добре да си вземем нова камера, която да има по-евтини обективи. Много искам да имам букет отзади си за всичко, което ще е там светлинки да бъдат размазани като точици, не че сега не съдим. Което когато струваше 600 и нещо за тази камера. А за тази камера е 399. Но може би най-големия проблем на тази камера е, че не става за влогове. В момента се виждам много добре и ми е много приятно да седно говоря на себе си в момента, като е обърнат екрана. А когато не е обърнат ми е много странно и не се чувствам толкова сигурен. Не знам, не ми е толкова приятно да снимам, когато не се виждам отсреща. По-спокойно ми е, не знам. Може само така да прави, както виждате, да ми е така екрана, но не може по друг начин. Камерата има тъчскрин, което не съм свикнал просто и ми още малко стана, защото да. Наистина е много готино, просто снимаш така, натискаш, защото фокусира там. Има много бърз фокус между другото, много добре снима. Всички се чудеха защо тази камера няма такива кръчи за различните молдове. И не знам, вече даже ми е странно да няма такова кръче. Почти всяка камера има такива работи, а тази няма. И сега някак ми е по-лесно с това нещо. Въпреки че тази камера наистина е много сложна. Поне за мен си сега много сложна. Тази винаги снимам на авто, а на тази почти никога не съм снимал на авто. Мисля да запазя и двете камери. Колкото да говоря с хората, че тази трябва да продам, за да взема обективната, не знам, искам да запазя двете камери. Хем ще бъде по-професионално да снимам два различни ъгъла, което ще видите в първото коледно видео, което ще бъде след около 3-4 дни. Тази камера никога не съм я дал на Искър на Пешо, тя е моята и не съм я дал, когато те ходят на почивки да влогват. А сега Пешо ще замине за Виена, в Будапешта, както миналата година, за Коледа при баща си и ще снима с тази камера. Следващото отново ползва на тази камера е, че има 4K видео при 30 кадра за секунда. Много по-бързо се приливат нещата, много по-плавно всичко става. Не знам, както филми при 4K, така и снимки при 4K. Като цифровия Live MOS сензор на камерата е 16 мегапикселов. Това може да се каже всички, как 16 мегапиксел, бас тъпото, каква е тази камера, там са прецакали. Ами, не, реално мегаписите не са толкова важни. Както знаете, има телефони с по 1008 мегаписа, които снимат много по-зле от камера с 20 мегапиксела. Така че не се хващи за мегаписа и това наистина не е важно. Паки! Прибрани са? Да. О, добре, и сега се връщам. Ей, ти имаш без нас? На Равената, на среща. Виж как пак са прави, тук ще не говориш така. И защо без мен? Пак без мен. Еми не мога да те взема. И аз към храна. Бе, значи мамата ти заминаха на някакво събиране. И е време да продължавам с видеото. Исто на камера се достига до 12800... Исо. Камерата върви с китов обектив, който е към нея. Ето това е китовия обектив. Той е 12-32... нещо си. Като самата камера може да прави серийни снимки до 8 кадра за секунда. Друго много положително нещо на тази камера е, че като приближаваш не се чува никакъв звук, а при тази камера чуйте. Да, тази камера издава звука, тази не издава толкова голям. Поне в самото видео не се чува, докато този се чува и гадно е. Сега ще ви покажа снимки от новата камера, да видите колко добре снима. Сега, за да ви покажа как работи рекордера или в микрофона, трябва първо да го изключа и звука ще стане малко по-лош сега. Добре, микрофонът вече е изключен, това е той. Както виждате, не знам дали много виждате, тук има място за микро SD карта. Тук може да се предава на живо, а ето тук пък може да се свържа за слушалки. И така мога да правя ASMR. Коментирайте долу дали искате да направя ASMR. Искам много ги мрази, но аз много обичам, че е много яко да ям пред вас. Така изглежда отпред рекордер, както виждате не прилича много на микрофон. IDBG между другото ползват също рекордер. Това нещо записа направо в SD карта, а не е нужно да го свързваш за лаптоп, на който да се записва звука. И да, приятно е, може да ти го носиш и така, когато интервюираш или нещо такова. Също, нямах си да представя, че това нещо реално долу може да се тяга и самия микрофон да не се мърда така и винаги ставаш така. И не случайно, тук има тиксо. Да, пък и падна.
Максималното му звуково налягане е до 120 децибела. Не разбирам от физика, само това ще ви кажа. Запис на два канала едновременно и висока разделителна способност от 24 бита. Пускаш го, записа в момента. Сега може да чуете как реално е звука. Ето така. И сега ще го сравним с другата камера. Ето така е на другата камера. Когато се изключва самият микрофон и казва goodbye, see you, много яко. Да, хора, това беше моето измислено ревю на микрофона и на камера, които си взехме с нашия ваучер за 1000 лева, за което супер много благодарим на Кубети и на Sunday Media. Ако видеото ви е харесал, може да се абонирате, да дадете един лайк и да го споделите. Хайде, чао!